Аре бе, чефо, Соросуи такъв, направи клип за САЩ, няма да направиш, нали? Аре бе, Америка за България, аре бе, подлога, грантаджия, аре, а? Заканите и омразата към мен към днешна дата са ежедневие. Дори под този клип, припомнящ американските бомбардировки над София, пак ще има тонове неграмотни псовни на шльокавица. Това видео не е за превъзбудени хора. То може да дойде твърде сложно за тях и те да не го разберат. Клипът по-скоро е за будните, които са на страната на фактите, а не на нездравите емоции. Същите искат общество без промити мозъци и за мен това вече е кауза много по-силна от другите ми поприща или интереси. Днес ще представя няколко истини за отношенията между България и САЩ. Здрасти, брат! Никога няма да премълча недобри неща, само защото са направени от европейци или американци. Не е мъжко. Не бих желал да съм толкова плиткоумен и еднопластов. За решенията в ущърб на България на великите европейски сили може да се създаде цял отделен клип, днес обаче тема е САЩ. Столицата на България бе нападната от англо-американски самолет. От терористичното въздушно нападение няколко десетки граждани, предимно жени и деца, загубиха живота си под развалините на жилищата. Англо-американските бомбардировки над София и други български градове по време на Втората световна война. Въпреки че България е само косвен участник във войната и не води сражения срещу централните сили, само защото е съюзник на Германия и по настояване на Чърчил се атакуват различни български градове. Първо опитват само с военни цели и след като обаче виждат, че България не капитулира, братята англосаксонци започват да пускат малко братски бомби на граждани. Техните бомби паднаха безразборно в жилищните квартали. Това са военните обекти, унищожението на които англо-американците могат да се гордеят. Бомбардировките в София са от октомври 43-та до април 1944 година, при тях около 2500 души загиват, 90% от които цивилно население. Хвърлени са над 4000 бомби, а около 12 000 сгради са разрушени, сред които Народното събрание и Академията на науките. Срещу България са пратени над 2500 изтребители и тежки бомбардировачи. Няма да сбъркаме, ако определим тези военни действия с две думи. Варварство. Тероризъм. Какво толкова, бе? Британски историци дори определят в един момент безпричинните бомбардировки като пренебрежение към елементарните морални норми. В този ред на мисли няма как да не ме смути факта, че през 2010-та пред посолството на САЩ в София е открит паметник на американските летци, загинали в небето над България. Ама пичове, това са хора, които са бомбардирали и избили предимно цивилно население. Ми не ме е някак си нещо до почести, не ме усещаш. Нуждата от подобен паметник точно на територията на нашата страна е доста спорна и като българин нещо май така не съм много на кеф да поднасям цветя. Ма пък нали знаете, ако си говорим за спорни паметници и техния мащаб, едно е това, друго е това. Безспорно един от най-вдъхновяващите българи някога е капитан Димитър Списаревски, чийто подвиг остава ненадминат и до наши дни. На 20 декември 43-та, след поредната атака към София на летище Божурище, Списаревски поразява американски бомбардировач и се врязва във втори. С действието си остава в историята като живата торпила. Ай, сега си дойдем на думата. Съжалявам, хора, не мога просто да избягам от моята префиксация към другаря Костя. Правя, струвам, даже в клип за американците пак стигам до него. Ай, си. Трудно бих игнорирал факта, че паметта на един от най-големите български герои се използва за пореден ефтин пиар на наш Костя. Молодец! Абсолютно невъзмутим. Прекрасно е, че от Възраждане припомнят подвига на Списаревски, а още по-често припомнят бомбардировките. Бих се радвал следващия път да припомнят и едни други бомби, например тези в Света неделя на комунистите от 1925, което е най-големият атентат в цялата ни история. Избирателният патриотизъм не е патриотизъм. Избирателната памет не е памет, уважаеми чебурашки. За финал пускам два цитата от героя, които най-точно описват патриотизма в най-чистата му форма. Такъв какъвто той и според мен трябва да бъде. Не ни трябват никакви чужденци. Нито хитлеристи, нито фашисти. Ние сме българи и трябва да браним всичко българско. Готов съм да воювам с всички, които посмеят да нападнат България. С руснаците няма да воювам, защото са ни братя, но ако братята решат да ни забият нож в гърба, няма да забравя, че съм българин.
Като си направите и следващото пропагандно видео, да не забравите само и последния цитат. Ей! Брати и сестри, ако това, което гледате ви харесва, изключително важно е да се абонирате за канала ми и да отбележите камбанка. Ако изберете просто абонамент, ви гарантирам, че клиповете ми няма да ви излизат поради новите алгоритми на платформата. Не забравяйте камбанката. Колкото повече каналът ми расте, толкова повече посланията ми ще достигат до повече хора. Благодаря.